нищо. Сама си направи всичко и слава Богу. Ще само да развоя нещата. Което показва, че Нона, освен добра виолистка, има изненадващо добри организационни способности. Направо ме е страх какво може да стане от нея. Ще се постарая да се продължи с виолата, но да не знам. Приятели, които се съгласиха да свирят с мен, Алекс или Александра Цветкова. Съзнавам на един път от 3 или 4 години вече в филхармония Пионери, младежка филхармония София. Надя Петрова, която ме научи да свиря с него. Елина, която е водач на виолончелите в Пионер. Боян, който като го попита как да го пише в програмата, ми каза върховният повелител на баса ми звучи най-добре. А също така е водач на групата на басите в филхармония Пионер и първи вагон в младежка филхармония София. И Катерина Комарова, която е моя съученичка и винаги, когато я помоля да помогне с трудна партия на пианото, винаги казва да. Или в случая клавесина. Подготвили сме ви едно много кратко произведение за виола, което мисля, че ще ви хареса, защото е много забавно. От френския композитор Дарио Смио.